Уважаеми български граждани, скъпи приятели! Аз съм Борислав Гоцанов, водач на листите на БСП Обединена левица във Варна и Шумен. Първата и основна част от програмата ни за ускорено развитие на България в 100 решение е социалната политика и справянето с най-големият проблем, който е надвиснат над държавата – демографската катастрофа. Ще помогнем на младите за първа работа, първи дом и за първо дете. Предлагаме повишаване на минималната работна заплата до 1270 лева. Увеличаване на обезщетението за безработица съответно до 60% от минималната заплата или от максималният осигурителен доход. Еднократна помощ за раждане на дете да бъде увеличена на 5000 лева за първо дете и 10 000 лева за второ и трето дете, а майчинството през втората година да е колкото минималната заплата. Стипендиите за майки студентки с деца до 6 години в размер на 300 лева. Помощ към младите семейства за закупуване на собствен дом чрез държавна субсидия. Освобождаване на данък върху заплатата за хора до 26 години, ако тя не надхвърля 2 минимални заплати. Осъвременяване на пенсиите, а размерът на минималната да е 850 лева през 28 година с отчитане на инфлацията. Всичко това е възможно с БСП Обединена левица. На 27 октомври гласувайте с номер 28 в бюлетината. Време е за решения. Купуването и продаването на гласове е престъпление.